Здравей, Ивайло! И аз, като повечето кандидати за Европейския парламент, нямам никакъв личен опит с това, което описваш. Малцина знаем достатъчно за това какво е в рамките на един ден цялата тежест на живота да се стовари върху теб, защото си навършил 18 години и си прекарал част от детството си в институция. Затова първото, което трябва да направим, е да научим повече от теб и хора като теб, преди да взимаме решения. Трябва да поддържаме постоянен контакт и да се слушаме. Трябва ние да идваме при теб и ти да идваш при нас, за да можем винаги да сме наясно какви са нуждите на младежи като теб, какви са приоритетите им и какъв е начина младежи като теб да постигнат пълния си потенциал. На първо време очевидно е, че деинституционализацията е силен път напред. Тъй като ако по-малко деца биват извеждани от семействата си, ако те получават социална подкрепа в любящото си семейство, за тях решенията, които младежи като теб е трябвало да вземат, няма да стоят на дневен ред с същата страшна сила. Следващото нещо, което трябва да направим, е да гарантираме европейските фондове за социално включване да бъдат изразходвани по концентриран начин, за да поемат нуждите и предизвикателствата, пред които се изправят младежи като теб. За да стане така, че много преди да се наложи в деня на 18-та ти годишнина, ти да излезеш в един непознат и често враждебен и дезориентиращ свят, ти да знаеш какво искаш и как да го постигнеш. Да имаш пред себе си път за кариерно развитие, за включване веднага в работната сила, за да имаш своята финансова независимост или за това как да постигнеш своя академичен потенциал, като продължиш образованието си. Всичко това наистина зависи от диалога между теб и всички нас.